Тегонката в Стара Загора, зачестилите случаи на насилие над деца, замерките срещу пияни и дрогирани шофьори, но и много още. Ще говорим сега с главен комисар Атанас Илков, директор на Националната полиция. Здравейте! Здравейте, добро утро! Първо по случая с Търговище, за който досега говори Мартин Георгиев. Какво знае полицията вече за убийството на този 42-годишен мъж? Мъж и преди всичко убит ли е бил? На 9-ти в област дирекция Търговище се появява майката на убития, която заявява, че от 7-ми той е в неизвестност. Непосредствено след това колегите с така с участието, активното участие на националната полиция и колегите от Института по психология бяха предприети много бързи действия. В рамките на часове беше установен автомобила на изчезналия. Малко по-късно до автомобила беше забелязан, че има човешки труп. Непосредствено след отпочване на действията по разследването беше установено, че това е изчезналия човек, който преди дни беше заявен като изчезнал от неговата майка. В хода на разследването беше установено, че той има така близка взаимоотношения с негов близък приятел, с който са имали и общи теми. И най-вече ги е свързвало от тяхната симпатия към оръжието. И първоначалната наша версия, която беше изградена като работна в хода на разследването, беше, че най-вероятно така предполагахме, че има неуредени финансови или други имуществени отношения между тях, но в последствие се оказа в хода на разследването, че в местността, в която откриваме автомобила и трупа на убития, те са двамата са имали незаконно оръжие, в същия ден са стреляли с това незаконно оръжие. И при бораването с оръжието извършителя е произвел неволен изстрел, следствие на който е прострелял убития и той е починал на място. Тоест това е убийство по невнимание, правилно ли да разбирам? Да, може и така да се каже, но да не бързам да го казвам, защото те първа има още много действия по разследването, които трябва да се извършат, следствени експерименти, експертизи. Така че това ще стане ясно на малко по-късен етап. Дали има умисъл или е по непредпазливост, но за сега не искам да бъда категоричен. Появи се теза, че информация, че двамата са занимавали с лихварство. Ще я потвърдите ли? Не, към настоящия момент не мога да кажа, че са занимавали с лихварска дейност. По-скоро и двамата са имали такива в назад времето извършени престъпления от тях, но не са свързани с лихварска дейност и нямаме такава информация, че те се занимават с лихварска дейност. Криминално проявени ли са? Да, и двамата са криминално проявени. Убитие е проявен за разпространение на наркотични вещества, телесна повреда, а извършителя е за извършване на кражби. Имат криминалистическа регистрация. Извършителят опитал ли е се да се укрие след това убийство или е съдействал на полицията? Не, първоначално се опита така да ни въведе в някакво заблуждение, че той си е купил наскоро пушка, незаконна и най-вероятно с нея се е настъпил някакъв такъв нежелателен инцидент. Тоест това звучи като своего рода самопризнание, да, или не? Да, като някаква защитна реакция от негова страна или може би искаше да ни въведе в някаква грешна посока, така че ние да отхвърлим фокуса си върху него. Казвате незаконно притежавани оръжия. За какво количество говорим? Значи две оръжия имаме установени. Пушката, която е намерена на место происшествието, и другото оръжие, което е някакво старо автоматично оръжие, което най-вероятно и поради неговата старост и непригодност, може би и това да е било причината да се възпроизведе този неволен, нежелателен изстрел, който е довел до смъртта на убития. Можем ли да кажем с какво точно е бил убит човека? С огнестрелно оръжие, което е тип автоматично, от типа на автоматите. С какво се занимава извършителя? Къде се намира той в момента? Извършителя е задържан. В 72 часа предполагам, че ще му бъде искана постоянна мярка и съм сигурен, че такава ще има. Нека да преминем и към един друг случай от вчерашния ден, който допускам, че не е успял да ви остави равнодушен, за побой от майка и нейния
приятел над едно 5-годишно момченце. То много сериозен. Кажете какво знаете за този случай? Какво знае полицията? Ами, за този случай информацията ми е оскъдна. Може би на по-късен етап ще ви предоставяме такава, така че да отговорим на вашето питане. Тоест, не ви питам, не знаете нищо за този случай в момента в детайл? Нямам някаква конкретна информация за него. Нямате конкретна информация. Имате ли обаче конкретна информация за случая в Стара Загора, за гонката, която завърши с смъртта на един мъж? Вие като шеф на националната полиция, как бихте оценили работата на дирекцията в Стара Загора? И след този случай, и след случая Дебора, сигурно съм, че има и други. Да, действително случая нашумя много. По отношение на оценката на областна дирекция, не би следвало на този етап да давам оценка на работата на областна дирекция Стара Загора и на нейното ръководство, тъй като в момента, както много пъти беше заявено в ефира, в момента се извършва проверка от дирекция инспекторат и националната полиция. Тя все още не е приключила. Така че тази оценка за дейността на ръководството и като цяло на областна дирекция, може би ще даде самата проверка. Но по отношение на случая с гонката, да, всички видяхме и станахме свидетели на това какво се случи, нали. От всичкото това ние сме направили своите изводи. Там установяваме дефицита на подготовка по отношение на тактическите действия при задържане на лица и автомобили, извеждането на тези лица от автомобилите. Затова от понеделник започва така едно допълнително много профилирано обучение на територията на цялата страна. То ще завърши някъде, може би, към 26-ти. Ще бъдат обучени около 130 обучители, които на място в областните дирекции вече ще предават този опит и действията, които следва да бъдат изпълнявани при една такава ситуация, така че да не ставаме свидетели на подобни ситуации. Признавате ли с това обаче, че полицаите са масово неподготвени, щом започва такова масово обучение на служителите на реда? Не мога да кажа, че полицаите са масово неподготвени, защото и миналата година, през цялата година имаше непрекъснато обучение, свързани точно с тези действия. Знаете, че по магистралите имахме и по главните пътища имахме много неподчинения на трафиканти, които използваха автомобили, високоскоростни автомобили, не се подчиняваха на колегите. Тогава се наложи да правим обучение за използване на предупредителните ленти за спиране на автомобили. В този конкретен случай обаче знаеха ли вашите колеги как да реагират? Реагираха ли правилно? Видяхме всички от кадрите какво се случи с този 58-годишен мъж. Не мога да кажа, че са реагирали правилно, защото всички видяхме, че има пропуски в техната реакция. До един момент те изпълняваха, нали, така, задълженията си в правилната посока. В един момент те излязоха от извън някакси, може би, напрежението и адреналина взе нещата. И те не успяха да овладеят емоцията и адреналина и се стигна до тези нежелателни сцени. Ще бъде ли наказан някой от тези полицаи, които вие самия казвате, че са превишили правомощията си? Може да бъдете сигурни, че ще бъдат наказани, ако имат данни за дисциплинарно уволнение. Няма ли за данни на този етап? Не искам да казвам нещо преди да е свършила проверката. Знаете, че има образувано и досъдебно производство и всичко, което ще кажа тук, не е коректно преди това окончателната проверка на колегите, които в момента работят по случая. Вашето лично мнение обаче за директора Лазар Христов, трябва ли той да си върви след това, което се случи в Стара Загора и след случая Дебора, го добавим също тук? Много е рано да кажа дали той трябва да си отиде, защото аз няма да използвам това място да се явявам в качество на негов адвокат или на негов съдник, но коректно е да приключи проверката и анализа на всичко това, което се е случило като действия или бездействия от страна на наши служители. Тогава може да се каже дали трябва да има някаква промяна. Кога да очакваме резултатите от тази проверка? Ами съвсем скоро ще изляза, защото те са вече втора седмица върви проверката, но там има много такива детайлни неща, които трябва да се установят, така че решението, което трябва да вземе ръководството на Министерството, трябва да бъде много детайлна и точна. Кажете ми обаче честно, опита ли се полицията в Стара Загора да потули този случай? Ако тези кадри не бяха изтегли в публичното пространство, щяхме ли въобще да очакваме да има някакви наказани по този казус? Ами, аз не мисля, че някой може да си позволи лукса да потули такъв случай, когато в този случай има
настъпила смърт. Но в началото полицията каза, ми не, ние сме действали както трябва. Ето ще ви цитирам директора. Той казва, нашите служители не са проявили каквато и да е агресия към лицето. Няма данни, че смъртта е настъпила заради полицейски служители. Ами вижте си, аз няма как да коментирам неговите думи, нали? Всички станахме свидетели. Опитахме ли се да скрият случая? Това е въпросът. Няма как да го скрият случая. Това е недопустимо да се скрие един подобен случай. Вече имаме ли резултати официални от съдебно-медицинската експертиза? Да, има резултати, но нека да не ги коментирам, защото все пак това е предмет на следствената тайна и няма как аз да разгласявам данни, които са по досъдебното производство. Но потвърждавате ли информацията, първоначалната, която излезе, тя е доста публична вече, че човек е починал от задушаване вследствие на това, че 4-5 души са легнали върху него със собственото си тегло. Да, има такъв нюанс, така че това ще стане на по-късен етап. Може би прокуратурата ще го обяви и не искам аз да го казвам, но имаме такива данни. Че човека се е задушил. Чували ли сте този запис от 112, в който се подава сигнала срещу Пламен Пенев? Има много въпроси и по този точно сигнал. Кой точно се е обадил и какво точно е казал на 112? Значи, там първоначално възниква някакво спречкане между водача на автомобила, който участва в гонката, и момчета, които са в околностите на град Стара Загора. Те заявяват, че има мъж, който е агресивен, който отива в колата и най-вероятно взема нож. Не са казали, че имал нож. Казват най-вероятно, така ли? Да. Това е така по първоначални данни. Нож намерен ли е? Не, мисля, че нож не е намерен. Тоест, в този контекст има ли оправдание за това, за използването на такава сила от страна на полицейските служители, при положение, че дори в сигнала, който е подаден, не е било категорично, че мъжът е въоръжен? Да, така е, но представете си, когато един водач многократно колегите правят опити да го спрат, той осуетява тези опити, напротив, блъска няколко коли, блъска полицейски автомобил, няколко пъти той демонстративно изразява неподчинение и не изпълнява полицейските разпореждания. Представете се, вие бъдете на мястото на тези колеги, как вие ще реагирате? Разбирам ви. Кажете, знаят ли според вас вашите колеги как да работят хора с психични заболявания? Защото появи се информация, че този човек е бил с параноидна шизофрения, ако не се лъжи, или някакъв вид на тази болест. Тоест, могат ли те да работят по различен начин с такъв тип човек от всеки друг криминално проявен? Да, те може да приложат различен подход от този, когато те имат информация, че този човек страда от това заболяване. Но към този момент, когато те получават сигнала и реагират на този сигнал, те първо не са знали кой е човека, срещу който те се изправят, и няма как да знаят, че той е с психично заболяване и многократно е постъпвал за лечение във връзка с това заболяване. Подготвени ли са обаче полицаите? Тук излизам от този конкретен случай, добавям и случая с протестите срещу БФС, за такива ситуации, в които са отвъд това, с което се спречка, допускам всеки ден. Готови ли са те да работят подобни случаи за деескалация, но по начин, по който след това да няма наказани полицаи и бити, било то протестиращи или бягащи от служителите на реда? Значи аз съвсем отговорно мога да кажа, че всички полицаи, които са от охранителна полиция, от пътна полиция, и колегите от жандармерите, които ежедневно са на улиците и се изправят пред овладяването на различни кризисни ситуации, в това число и масовите мероприятия, имат една изключително добра подготовка, но винаги може още да се надгражда тази подготовка от това, което видяхме от последните събития. Най-вече психологичните моменти, работата по овладяване на емоцията, на адреналина. Тук вече са планирани допълнителни неща с Института по психология. Така че една от темите, които сме включили в тези обучения, именно ще присъства и темата, която е на Института по психология, за овладяване на емоцията, контролиране на адреналина и така нататък. Вярно ли е, че служителите на реда преминават психологически тест само при постъпване на работа и никога повече? Трябва ли това да се промени? Да, така е, но във всяка областна дирекция, във всяка структура има психолог. Отговорността на всеки един ръководен служител е да наблюдава поведението и държанието на всеки един служител. И тогава, когато той констатира, че има изменение в обичайното поведение на служителя, той е отговорен да се обърне към психолога, който е на работа в съответната областна дирекция и в структурата на Министерството на вътрешните работи, така че психолога да
да поработи малко с този служител и да види действително дали той има някакъв проблем, така че ако се констатира такъв, да се търси решение на проблема. Търсили ли са такава психологическа помощ и полицаите, които бяха наказани за протестите срещу БФС и тези служители на РДСГ в Стара Загора? Знаете ли дали са търсили такава подкрепа, помощ? Не, но е планирана така работа на психолозите с всички от тези служители, които са участвали и бяха на критичните точки в тези събития. И в двете събития? Да, точно така. Боди камерите задължителни ли са вече за всички полицаи, които работят на терен? Ами ще станат задължителни. Те са задължителни, но тяхната бройка е твърде ограничена, за да можем да оборудваме всички служители. Имаме налични около 4000 с тези, които съвсем скоро сме закупили. Така че във вчерашния ден имаше така заседание в Министерството, на което се планира да се закупат още боди камери. Така че да бъдат оборудвани всички полицейски служители, които са с полицейски правомощия и участват в охрана на обществения ред. Колко камери ви трябват? Ще бъдат закупени още около 16-17 хиляди камери. Кога вече всички полицаи можем да вярваме, че ще има такива? Ами вижте сега, това е закупуването на такива технически средства е свързано с един голям ресурс, който минава през Закона за обществените поръчки. Надяваме се по процедурите на обществената поръчка да нямаме забавяния, така че в рамките на 6-7 до 8 месеца така е очакването ни да бъдат оборудвани служителите с боди камери. Включително и патрулните автомобили, брандираните полицейски автомобили, те ще бъдат оборудвани с камери. За един друг случай искам да ви попитам. В средата на септември полицай уби 18-годишно дете в близост до болницата Куда. Приключи ли проверката по този случай и с този полицай какво стана? Мисля, че е приключила проверката, но не мога да ви кажа в момента с какво заключение е приключила. Знаете, че това сме го заявявали винаги, както и министър, и главен секретар го заявяват. Действията неправомерни или превишаване правомощията от полицейски служители няма да се толерират и не се толерират, така че може да бъдете сигурни, че ако има неправомерни действия, те няма да останат безнаказани. Но работи ли все още този ваш колега в системата или не знаете в момента? Не мога да ви кажа. Това е въпрос, на който мога да ви дам отговор по-късно. Добре, ще го очакваме. Един друг случай, сигурно съм обърнали сте внимание на инфлуенсърката Катрин Йорданова. Видеото как тя шофира с около 260 км в час разбуни духовете. Какво предприехте вие по този случай? Да, по този случай, след като станахме свидетели на това видео в интернет пространството, ние се осезирахме и започнахме една незабавна спешна проверка, в хода на която установихме, че малко след като се появи този клип в интернет пространството, тя е напуснала страната с друг автомобил. Ние изчакахме да се върне и съответно установихме нейното местонахождение и проведохме разговори, снехме писмено обяснение от нея, както от нея, така и от нейния баща, преди да се видим с нея. Тя категорично заявява, че не е управлявала автомобила, че този клип го е свалил от интернет пространството, автомобила, който тя е управлявала, приличала с този, но това няма да спре нашите действия до тук. Ние ще положим всички усилия да докажем, че тя е управлявала автомобила. Лошото в случая е, че тази скорост не е установена от надлежно техническо средство, което е сертифицирано и е калибровано от Българския институт по метеорология, така че ние да можем да я санкционираме. Но всички действия, които ни позволява закона, имаме като правомощия, може да бъдете сигурни, че ще ги упражним. Някакви камери някъде заснемали ли се да шофира с тази скорост? Знаем, че камерите на тол системата могат да отчетат подобно нещо, макар че и там сертификацията ме още не е приключила. Да, така е. В същия ден, когато излезе видеото, имаме камера, която е засичена, че съвсем различна нормална скорост да се движи. Но да, както и вие казахте, те първо предстои сертифициране на камерите на тол системата, която ще така доведе до една много сериозна превантивна мярка и ще изиграе един много възпиращ ефект. Кога ще стане това? В момента върви сертифицирането на камерите. Трябва да се изработи един софтуер, който да обработва цялата информация, която трябва да бъде изпратена към единния център, който при нас е ситуиран, така че ние да можем да издадеме електронния фиш и да го изпратим към нарушителите. Предполагам, че до месеци може би това ще се случи. Аз ако шофирам от София до Бургас с 250 км в час, преди да стигна до Бургас, ще получа ли честитка от вас, ако това започне да работи?
Не, няма да получите честитка преди да стигнете в Бургас, ще я получите няколко дена след това. Но вече системата е достатъчно подготвена за подобен тип сигнали, така да го кажем. Подготвяме я системата, имаме възможност, имаме уверението, че на техническите така специалисти и на всички министерства, които са ангажирани в този процес, така че волята и на ръководството на министерството е същата това да се случи. Откраднати коли ще може да засичате по този начин? Ами това вече ще го мислиме, това е вече софтуерно надграждане, така че ще помислиме и за този вариант. Автомобилите, които са обявени в системата като противозаконни отнети, да могат да излизат на камерите като сигнал към нас, така че ние да можем да реагираме веднага, когато камерата е засечена, автомобила, когато е засечен в района на дадена камера. По темата с инфлуенсърката, само да довършим, това не е единствено такова провинение ли? Защото, доколкото разбрах, имало и други такива клипчета, които тя е публикувала с шофиране с много висока скорост. Не, ние имаме информация само за това клипче. Ако някъде има други подобни, нали, използвам възможността да ни бъдат, така да се обърна към хората, които разполагат с такива, да ни бъдат изпратени, така че ние да можем да извършим по-състранна и пълна проверка. Но нейната кола съвпада с колата от клипчето. Да, съвпада. Това е кола, която тя е ползвател на този автомобил. Не е собственик, защото тя е лизингова колата, но има така много съвпадения да е нейната кола. Други нарушения имала ли е тя? Има доста нарушения, така че ще поработим и в тази посока. За какви са били другите нарушения? Има и за превишена скорост, за колани, за неправилно паркиране. Тоест познавате я от отдавна? Да. Тя е водач от 5 години някъде, но... Колко провинения за тези 5 години има около 15 провинения. А защо? Не са ли налагани санкции до този момент? Защо налагани продължава санкции, да шофира, ако има вече 15 санкции, провинения? Налагани са санкции, но нарушенията, които тя е извършила по закона за движение по пътища, не предполагат лишаване от право да управлява моторно превозно средство, само парични наказания. По още един случай искам да ви питам. Това е едно разследване на нашата колега Вероника Димитрова за мъж, който дал 142 000 лева за бели и черни магии. Какво може да ни кажете по този случай? Сезирахте ли се под някаква форма? Да, ние сме уведомени за... Тоест, имаме постъпили жалби от страна на, така да се каже, на измамения млад мъж, който е така млад мъж с много интелигентен мъж и с така престижна професия. Тази сага започва от средата на 22-та година и приключва към средата, може би, на 23-та година. Той е потърсил помощ и съдействие от тази гадателка с оглед на това, че тя развалила черни магии. Да, среща се с нея, тя му казва, че има черна магия, разваля черната магия и му предлага да направи бяла магия, така че той да подобри своите отношения с неговата приятелка. Направихте ли проверка по този случай? Проверки са извършени, две проверки, и двете са докладани в Софийска районна прокуратура, така че там нещата са проверени, докладвани и сумите, които той заявява, че е дал на въпросната жена, са някъде около 140 000 лева. Имате ли други оплаквания срещу нея, освен от него? Ами, мисля, че няма такива оплаквания официално постъпили. Може би има хора, които са по някакъв начин са измамени, но или изпитват на удобство да го заявят, или има някаква друга причина, която ги възпира да го заявят. А нейната дейност ще бъде ли преустановена или тя продължава да си работи? Ами, тук вече е въпрос на проверка и на... Данъчна полиция, дали е проверила учители тя тези всичките приходи, които има? Това ще ви мога да го кажа на по-късен етап, защото най-вероятно е извършена проверка по отношение на нейната дейност, защото тя няма такава лицензирана, която да официално да осъществява. Може би ще се извърша проверка като лице от така на, като на физическо лице, което извършва някаква дейност, нали, също заплащане, пък съответно тя не плаща данъци. Да. И последен въпрос по тази тема. Беше, твърди се в репортажа, че мъжът на ясновидката работил за полицията, като я помагал да познава и да гадае правилно за хората, които идват при нея. Имате ли такъв служител? Работи ли този човек все още при вас? Не, това вие ме изненадвате сега. Аз нямам такава информация. Ако има някъде в назад във времето, аз така ще се поинтересувам да видя дали има такова обстоятелство и такъв момент. Добре, благодаря ви много за този разговор. И за отговорите на въпросите, които ни дадохте. Благодаря ви. Вижте какво следва при нас.